Здравейте, в днешния клип първо ви казах моите продукти, които като се къпя, като се правя лицето. А пък сега ще ви покажа и една много хубава новина. Новината е, че днеска тръгвам за София. Сега ще ви покажа багажа ни. Първото е ето багажа. Той е дебел. Тук съм се приготвила фломастери, тефтерче, една кутийка тук, диадема и тук други неща, такива продукти за лице. И аз да се изкъпя. И ето вижте как ще изгледам, като се изкъпя. Ето ме и мене. Ето, дайте едно палче загоре, ако ви хареса. Ето и с розов, анцук са. И също може да направите лайк или там, както се казва, за вас. Този, където даваш подаръци. И на тема може да е когато го кача този клип, но не знам кога ще, мама кога ще ми позволи. И на тема, и долу в коментарите ми пишете вашия любим спорт, какво искате да получите и аз как ги купя, но някой може да не ги купя, може да са много скъпи и който какво се е мечтал, може да го получи. И ето ме и мене. После ще ви покажа малко в автобуса. После ще ви покажа малко като чида. И после като се разтоварим ще ви покажа. И не, няма да сме на такова, на някакси хотел или нещо. И ще сме в една приятелка на мама. И ето това е, после ще ви снимам. И това е клипа. Във втора част ще ви покажа къде съм там, когато съм, дали сега тука, там, по-там и по-по-по-там. Това беше видеото за днес. Ако ви е харесало, дайте палче нагоре. За това и за това. И се абонирайте за канала ми. Чао, до скоро виждане!